живота ти беше филм. Какъв щеше да стане тук към нея? Щеше да има песен в песен, а може би няколко тежни. Щеше ли да има песни за пари, за слава, за успехи, за провали? Това е сам тракът на живота ти. Историята на едно дълго пътуване. Пътуване, което още е далеч от края си. А сега, приятели, се огледай и ми кажи, нима най-доброто не предстои. Те първа, Сета, брат! Точка, кола! Това е клип, може да слагаме на ръцете, използваме и все още, когато да направите, ако не ще станете.
Слушай, баба, трябва да помни тук, какво ще кажа, че ми позната. Тя се е наблюдава, мата цяла да пустила. Най-доброто кодец е от цялото година. Мати, изписко, да ръка се спустаха. Чакай се да му помоти, се да ти да те кемаха. Завъртила, завъртила, завърти като казино. Да уведа тая кожа, тя на меко като чиро. Забрави за фейсбука, забрави за сна, чата си. Искам да е живо и да си само водата си. Hey, this is it for you. We're okay. We're okay.
си фейк профил. Ще изигна ти отбор с арти. Ето на филмите ти да живее на арти. Вече почна да ни писва. Душа няма светлана, профили и да стисна.